Не, бе, тук сме. Тук сме. Айде, що спираме? Отиде инерцията. Трябваш да караш наляво. Аз ще тръгвате ляво. Да, ама ти зави. Спрях само да Да. ви чакам. Аз защото видях, че кръчмата е отсреща и си викам, абе не е то. За ти казах. Ама ти като зави и викаш ти. Еми да. Той ляво. Точно другото ляво беше. Ти зави и казваш, той дясно. Спрях, не съм завил. Спрях, защото ти бях сигурен. Добре, айде да го пуснем долу до седалка. Закачаме ли се? Тогава 37 и надолу. Да. 37 и 13. Край лифта наляво. Нали? Да, и после се разкланят. Ей, там долу. Ай, да. Ще трябва да се оглеждаме доста, да. Супер, а? Яла там? Значи вляво от лифта. Вие трябва да гоните 700. Вие трябва да гоните 700. Вие директно се прибирате, така ли? Ще се мъчим. Вие ако искате се качете. По принцип за вас пътя е този вляво. Той не може, ако оцелим нашата писта, да слезем. Да. Да, ама това да слезем трябва да пустим към. Ой. Ми нищо. Някъде наляво. Ей, там вляво отива. Да. Искат да избегнат тежкостта и някакви предимения. Вие трябва да пуснете 13 до долу. 13 или 16? Която отива на кабинката. Ами, отива на една седалка 13 и 16. А 13 стига до И... нас? Да, мисля 14 стига до нас. Я хванахме 16 или беше план или 13? Ох, не помня. То с какво се беше казал? Ей, казваме и 13, мисля. Казах, че той сам не трябва да го оставя.
Само за какво? И за туалетната ли? Ох, мимат. Хайде да ходим в туалетната. Виж кой е хубаво времето. Почиваме се. Ай, полегни малко.